Така, здравейте, аз съм Пикапал и първото нещо, което да направя това видео е да се извиня за това, че не съм снимала от 7 месеца. Но отново се извинявам, защото все пак аз съм на училище и на курсове. Писна ми от домашна. Но все пак, нали, трябва да пиша домашна и за това не съм снимала за много време. Но пък днес ще направя една хубава тема. А това ще бъде втори епизод на Да поговорим за. И днес ще говорим за тази уникална книга тук, която се казва Блендер и е написана от Цветослав Цонев или Цуро, нали? Така, днес ще поговорим за нея. Според мен книгата е много хубава. Премиерата й беше в неделя на 6 декември, вчера. На главната улица в книжарница Хермес. Цуро беше там и раздаваше автографи, се снимаше и аз бях там. И си взех ето тази страхотна книга. Ето. Виждате, много е хубава. Не знам, на мен специално ми харесва. И тогава, ето тук ми е графа. И ето сега ще ви покажа накратко какво представлява книгата. Така, книгата представлява комикс, който има доста истории. Много хубава книга според мен. Ето, отзад има специално за нас какво пише. Ето, искам да ви да го прочетете. Можете да си го спирате на пауза, за да си го прочетете. Мисля, че се вижда. Трябвало. Ето това отдолу. Така. Нали, моите впечатления от книгата, защото аз се прочетох, е, че нали, книгата е комикс и е много забавна. Наистина има там смях, романтика, екшън. Наистина много готина книга. На мен ми харесва. Казвам на всички от вас, които не са били на премиерата, да си я купят тази книга. В момента правя малко реклама, но няма значение. Аз лично съм с хубави отзиви за тази книга. Нали, готина корица. Нали? И наистина се надявам и вие да я харесате и да си я купите. И да подкрепите Цуро. Неговия канал няма защо да го сложа в описанието, тъй като вие сигурно го знаете. Но все пак ще го сложа, въпреки че вие го знаете сигурно. Защото той стана известен, той има 100 255 абоната, мисля, че има вече. Тъй като вчера видях, че е 100 000, извинете, не 2, ако съм казала 2. 100 155 абоната беше вчера, не 100 255 абоната. С 100 абоната е качил. Известен стана, наистина. И много се надявам и вие да го подкрепите и да се абонирате за него. И това беше краткото видео за тази книга. Тя наистина е смесица от много неща. Наистина доста добри илюстрации, въпреки че не ги е правил той, но наистина. И това беше краткото видео, което снимам в така свободното време, защото пак имам да пиша домашна. Защо домашната никога не свършва? Хора, като свърши училище, пък тогава ще кажа, защо детството не се връща. Защото пък тогава става още по-трудно. Животът е несправедлив. Но няма сега да се впускам в романи за живота. Това беше краткото видео от мен. Надявам се да се видим съвсем скоро. И хайде до следващото видео.